Абе, много е яко, бе, всичко е под контрол, много е забавно. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Паранормални същества. Игра, на която съм сигурен, че няма нещата да завършат добре за мен. В момента е 12:30 вечерта. Допреди час и нещо бях 12 часа на лайв. И искам да благодаря на абсолютно всички, които дойдоха и гледаха на лайфа. А за хората, които искат още страшни игри, искам задължително да пръснете лайк бутона, за да ми покажете, че искате. И разбира се, ако сте нови в канала, ще бъда благодарен, ако цъкнете subscribe бутончето с камбанката, за да получават известия, когато качвам. А това, разбира се, при мен е всеки ден. Така, играем с слушалките с хубавия звук, така че да бъде по-страшно положението. Също така линк към тях ще може да откриете долу в описанието. Да не губим повече време, а да започваме. Alright, Clint, Cliff, welcome to the St. Augustine's Asylum for the Mentally Ill. My producer Tom said... О, не! Психично болни! Салам алейкум! О, не! Nice, the door is unlocked. Ah, it can get a little sticky sometimes. Да, невероятно! Всичко е заключено. Добре, продължаваме напред. Не мога да тичам, не мога да скачам. Кръстове навсякъде, Библията. In the end, this place was sort of against what the Bible's supposed to teach. I mean, there was no love here, no grace, no healing. Oh. The patients were not here to be rehabilitated. Ordinary people just wanted them gone for public. They shoved those with non-threatening mental conditions or those deemed inappropriate. Бла-бла-бла, добре, давай да преминаваме към страшната част. Murderers and other violent monsters and basically said убийци let God sort it out. Насилници. The atrocities in... Значи аз ще бъда най-добрия овец на духове, няма какво да ме спре, гледайте само, слагаме цаките. Е, не мога да ги събера. Добре, да бъде смърт, бих казал аз. Айде, де коя врата ще се отвори? А, разгиле. Дей, така, всичко е под контрол. Какво е това? Alright, this is a good place to start. I want you to take out your voice recorder and I'll hopefully be able to awaken this place. Ooh. Okay, spirits of St. Augustine, please reveal your presence to us. Show us that you are in this room. Да, покажете ни, че сте тук. Interact with anything or speak. Мога да интерактувам. Use your words, use your voice and let us know that you're here. Ще ми чуват микрофона. Hello my friends, are you here? I'm from Russia. Nothing. All right, let's try that again. Няма нищо. I gonna bring you vodka. You wanna drink with me? Така, айде. Да пробваме. All right, let's try this. Ghosts of St. Augustine, please let us know that you are still in this hospital. I give you permission to reveal yourself. А, не, аз не ти давам. Permission to come to life. Не, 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 не. Give us a sign that you are here. Не, давай. Tell us where you are. Не, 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 не. Ей, мъкни бе! Мъкни ме! О, този е ненормален! Ей, бълък, ще умра заради тебе! Стига си призовавал духове, психопат! Ghosts of St. Augustine, you're all a bunch of ghoulish pricks! Напсю го! Or piss off! Ей! Дърта скумрия такава! Play that back, play that back! Абе! Pricks, show up or piss off! Hello, my friend. I'm friendly. Don't kill me. All right. Wait, looks like we got an investigation. All right. I want you to go down the morgue hallway, and we're gonna continue our investigation in the other gathering area. Аз ви казвам, той е пълен нещастник. Ще умра заради него. Само гледайте. Така, сезам. Кой сезам трябва да отворя? Май този тук. Ми не, този тук значи. Мене вече ме заболя главата. Okay, the four areas you need to visit to fulfill your contract, the e-social area is the first on the list. Еми супер, ще правим церемония по призоваване на дух. Ние сме тъпи психопати, които сме се набутали, като сме се набутали в тази клиника за психично болни, но аз мисля, че ние сме психично болните, щом влизаме в нея. Така, здравейте, приятели. Всъщност, надявам се да не сте ми приятели, изобщо да не ви видя. Нали така? О, боже мой. О, боже мой, това е гнусно.
Той каза източното крило, аз откъде да знам на къде е изток, маняк? Да не съм с компас от Майнкрафт. Добре, би трябвало тук да бъде. We're talking extreme bipolarism, schizophrenia, dementia. Not necessarily dangerous, but it could be a challenge for society. Аз мисля то пич изобщо повече да не го слушам. Добре, най-после ще започнем церемонията. Така. Какво ще опънеме? Оле Боже! Не! Значи ние не знаем, че сте тук, не го слушайте. This person is no longer shielded from the realm of the dead. You may be seen, interact and manipulate him in any way as you see fit. Ехо! О, Боже мой! О, Боже мой! Зак! Заключено! Дано всичко е заключено! О, Боже! Идеално! Продължавайте в същия дух! Приятели! Ехо! Спокойно, искам само да ти оправя леглото. Не! Нищо няма да ти оправя! Боже господи, този беше със щупен врат. Мога ли да се скрия под юргана? Нещо мучи. Хора, ако догледате този епизод, до края сте психопати. Аз вече съм психопат, това е ясно. Кутия пълна с тайни. Ела и си вземи. Хе-хе. Абе, много е яко, бе. Всичко е под контрол. Много е забавно. Ние сме SpongeBob квадратни гащи. Аз си тръгвам. Инвалид ме подгони. Този слез от инвалидната количка, видях го. О, Боже мой, настръхнах. Моля ти се, не се отваряй. Оне, ти се отвори, знам. Знаех си аз. С Богом! Не те познавам. Разби! Давай! Здрасти! Напусни, смърт, ще умреш. Супер. Get the hell out of there. Just go to the front door and get out. А, я с това искам да направя. Искам да си ходя. Моля ви се. Alright, get out of this hallway and then take your second right. Второто дясно. Damn it. Okay, there's a staircase. Take the staircase up to the second floor and you should be next to a fire escape. You should be able to get out that way. So go up the staircase. А къде е този staircase? О, не. Тази тишина. Готови ли сте? Да бъде смърт. В почти стана 1 часът. Ох, тази тишина е убийствена, аз ви казвам. Няма нещо по-страшно от тишината. Дядка? Какво правим? Дядка? Ало? Let's go get something to pry this door open. Go back downstairs. I bet you there was something downstairs we could probably use. Ама аз не искам да слизам надолу. Hold on. That staircase wasn't there before. This place doesn't even have a basement. What is going on? И аз не знам какво става. I don't think you got any other choice. Да, нямам друг избор. Продължавай надолу. Супер, да умра.
ти си отвън и ми бибиткаш по телефона. Хей, старец мръсен такъв. О, не. О, не. Аз мисля, че слизаме към гробищата. Тебе те пропускам. Още ли надолу има? Оле-ле! Това е подземия, бе! Ехо? А, не! Не, не, тука правят операции, не, не! О, не! О, не, защо тука? О, не, това е края! Еми... Това не е за мен, нали? Това не е изобщо за мен! Така... Ехо! Мога ли да вляза в една от стаите и да се заключа? Вътре има изрод! Ехо? О, не. Добре. Ехо? Има ли някой вкъщи? Надявам се не. Тука вече ще има. Салам алейкум. А! What? Всичко живо е заключено? Как така бе? И аз откъде ще мина? Това не беше така. Очи съм сигурен. А. Добре, да има някакъв шанс да беше. О, не, не беше. О, не, не беше. Ще следвам свещите. Те са пътят на спасението. Добре, да не са. О! Аз не дойдох от тук. Не ми се смейте. Не ми се смейте, защото и вие щяхте да сте по същия начин. Ох. Братец мой. Добре. Мили мои духове. Ще ви дам домашна ракия. Само ме оставете. Обещавам ви. Няма да ви направя абсолютно нищо. Ще ви дам домашна ракия и може да пиете колкото желаете. Ако искате и шотове ще ви направя. О, не. Края. А! Пак ли бе? А! Моля? What the fuck? Къде съм? Защо съм за трешетките, бе, маняк? О, не. О, не. Дойде ми! Вцикал съм! Какво ще правя? Някой има ли превръзки? Ехо? Фенер? Боже господи... Не знам. Имам ли кръст някъде? Значи, ей, това тука къде е? О, не. Къде отиде? Този тук камък ми казаха, че е против такива тъмни чудеса, глупости, лоши работи. Вече съм безсмъртен. Ага, елате ми. Яба, на то са му извадили очите. Може да ми извадят и на мене очите. И то пич не спира да ми повтаря да се махна от тука. Ама... А, щупи се! Стигаме! Сега съм без фенер! Ехо! Той ми проговори! Не мога да направя нищо. Здравей, приятел! Вика ми да дойда по-близо! Run, he sees you!
Такова нещо нямаше ли в един филм? О, не. Бягам. Бягам. Моля ти се, не идвай. Някой хилца нещо. Тичам, бе, маняк. Тичам. Това не ми харесва. О! Не! Не! You got a choice. Either he gets you, or you're gonna have to cut him out. Заварих си очите. Да. Топ съм. Holy crap. All right. We're getting a picture from your camera. Bad news is it's pitch black. There's no light. Your room, there's nothing I could see. Супер, вече съм без очи. And we don't even know where you are. Иса? I'm not going in there. Are you going in there? I'm not going in there. I'm hell no. Аха, няма да влезе вътре. Ей, жена. Това ме прецака! But we're not coming. Аха! I'm sorry, man. I have to go. I'm sorry. Тръгва си! Ей! Жена гадна! Що ме заеба, бе? Еми хора, с това приключва играта, надявам се да ви е харесала, ако е така и ви е хванало поне малко страх, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до утре!